Ремонт на клапа за топъл студен въздух на Golf 3. За целта се демонтира първо жабката, после пространството под нея и се осигурява ето този достъп. Има една гайка отпред, която държи вентилатора. Ето тук се намира гайката, която се развива, след което има 6 щипки. 2 отпред, 2 отзад, една отгоре и една отдолу. Тези, които са отгоре и отдолу и от тази страна, се свалят лесно. Едната задна долна също се сваля лесно, след което горната се почти изкъртва и вече няма възможност после допълнително да я сложите. Изрезва се от печатарска плака едно парче 17,5 на 9 см. Ето от такава обикновена печатарска плака и с някакъв силикон парчето се залепва на определеното място. Цялата операция трае около 15 минути, това разглобяване, така от някой средно интелигентно начетен майстор. Няма часове, няма това. 15 минути. Още толкова ще ми отнеме да го сглоба. Благодаря за гледането.